Партия Възраждане на Отечеството влиза в политиката с ясни ценности и възгледи. Ние казваме не на чуждото военно присъствие. България е по-силна заедно с Русия. Ние сме цивилизационно и исторически свързани. Ние сме за силно присъствие на държавата в икономиката и справедлива данъчна система. Девизът ни е многополюсен свят, силна държава, традиционни ценности.